Здравейте, рап маняци и хип-хоп фенове! Казвам се Алекс, аз също съм голям маняк на рап музиката, на хип-хоп културата, всичко свързано с хип-хопа, уличната мода, графитите и така нататък. Запалих се по музиката още през далечната 93-та година. До сега вече доста години минаха. Между другото да ви кажа, че 93-та година е основана и любимата им марка Eco Unlimited. Именно за това правя и това видео. Искам да споделя с вас моята доста голяма колекция от продукти на Eco Unlimited. Значи чудех се как да я направя и реших днес ще ви представя предимно само горни дрехи, като свичери и горнища без катулка, нали, с тип, без си блузи, такива неща. По-нататък ще направя друго видео, в което ще ви покажа колекция си от тениски. След това може да направя трето видео, в което мисля да ги съчетая само долнища, дънки, якета, дънкови, пролетни, по-тънки, по-дебели, зимни, всякакви такива. Просто колекцията е огромна и ако трябва да ви покажа всичко на едно видео, ще стане мега дълго. Така, нека да започнем. Първо ще ви представя неща на марката от 90-те години, които са уникални по дизайн, материя, качество и всичко без коментар. Значи ето това е едно корнище, изцяло с графити, уникално, полиестерно, отпред, отзад, просто страхотно. Едно от любимите ми. Имат доста такива с графити. За съжаление вече от новите модели не ги правят такива, ги правят по-средно по-изчистени. Това е следващото горнище, което искам да ви покажа. Да ви представя също от полиестер с цип. Графит ще има отпред, отзад, кафяло с бежево, уникално съчетание, стои страхотно. Доста са нещата. Това между другото, само да видя, това между другото ми е първото горнище, което си купих него. С това започнах, запалих се супер много и до ден днешен не съм спирал. Продължавам постоянно да обогатявам. Ето това е уникално, любимото. Това също ми е любимо на мен. Така, като сме почнали с графитите, продължаваме с графити мотивите. Това е свичър също изцяло шарен, памучене, доста удобен, стои страхотно, широк. Модел също от 90-те. Просто нещата са уникални, топ качество, само може да коментирам. Ето още един свичър. Също мой доста любим. Памучене с цип, беличък, с надписчета, страхотен, уникален. Сега ще ви покажа още един с графити. Това е също в топ 5 да го кажа. Любими свичъри на Eco. Ето това е. Доста широк, голям, на ципа има капачка на спрей, е направена. Много яко, много оригинално. Любим. Ето още един от тази серия. Те са, между другото, този е на Италия, има на Ню Йорк, има на Мексико, има на доста столици. Доста добър. Бял, въпреки че не съм по бялото, но е уникален. Много добре. Ето още един, този е малко по-семпъл, по-изчистене. Полиестер, горнище без качулка, стипче, има метално лого, отпред е шушляк с доста големи интересни джобове. Отзад е изчистен, материята
на ред е изцяло, много здрав хубав. Да ви кажа, че нещата им от 90-те години продуктите, които са доста качествени и уникални материи. Ето един от прелог или кадифе, така наречен. Между другото, този го има на реклама Реклон от Тенгмен. Същия, уникален, много хубав. Ето още един също мекичък от същата материка. Също доста добър. С логото отпред има всякакви варианти и цветове на логото. Класически неща просто. Така, това са все продукти от старите колекции. От 90-те, както казах. Ето и това. Също черна, пакирана, отзад изчистена. Няма нищо. Тук имаме една. Да, тя е доста така интересна и весела да я нарека. Има на ръкавите също гумирано лого. Пред също е гумирано, много качествено и добро. Продължаваме с този червен. Има само отпред дърпително лого. Малко лого има тук на чулката. На ръкавите няма, отзад няма. Изчистен, промучен. Топличък. Дебел остава за пролетта, за есента, за зимата, за всички сезони. Така. Ето още един червен. Този от малко по-новите модели, по-новата колекция, въпреки че червеният цвят не е точно моя, нали, не ми е много любим, но за еко комбинацията черно с червено е топ, класика. И също добър свичър. Ето един зелен, доста приятен цвят. Промучен, изцяло без цип. Между другото, такива свичери, които са изцяло без цип, са повече ми харесват и по-добре стоят. С циповете не ги уважавам много, но трябва да има и такива. Някакво да налага се. Ето една блузка, следващата, зелена, с камуфлажно лого, доста също любима. Страхотно с камуфлажен панталон, с дънки, уникална, тя е малко по-теничка, най-градирана, става за пролета. С по-топло време продължаваме с още една. Тя може би една идея още малко по-тъничка, бежева на цвят, доста хубава и тя. Отзад имаме също лого, дълга, широка, голяма. Супер. Трябва да имаме и нещо жълто. Жълтото и оранжевото са ми един от любимите цветове. Да спомена, че този свичър ми е подарък от един мой много добър приятел, който ми го подари. Носи си го с удоволствие. Много е добър. Мисля, че това бяха продуктите от те. Сега започваме с по-новите неща, по-новите продукти, които са. Ето този свичър, той е промучен. Отпред е червен с черно, класически модел. Има страхотен гумиран надпис на чулката отзад. Отзад е изчистен. Малко е по-слим, но също стои добре. За съжаление, вече новите продукти ги правят по-малени, по-слим, но това е. Те също ще повлияем новата и просто може би това вече се търси повече. Продължаваме с
горнище от полиестер, доста свежи, топли и красиви цветове има. Много приятно, за по време за пролетта, просто и уникално с едни сини дънки, с едни перикетски, супер. Така. Сега да видим какво имаме. Свича. Много добро съчетание, добра комбинацията. Пред е сиво, тъмно сиво, надпис е също комбиниран, много хубаво. Има малка емблемка, отзад е изчистен си. Памучен, мекче, много лек, фин, много хубава материйка. Така. Следващият е, да, този може би ми е един от най-семплите, най-изчистени. Тук също има гумирано лого на ръкава. Отпред е бордерия с лак. Има по-разправена. Също от новите модели. Някъде може би преди 5-6 години има някои по-нови. 2020 до сега. Това е следващото горнище, изчистен е. Също гумиран надпис, вече в по-новите модели. Логото е изобразено на половината. Стои доста добре, доста оригинално. Материята е полиестер. С дънки също ще може да се съчетае и с долнище, да стане екипче, даже стои като якинце. Много добре. Сега, да видим сега какво остана. Имам още фичери, да. Ето още едно фичерче, доста интересно. Също. Черно, сило, червено, гумирано лого, ето наслова отново на половината. Има и тук също надпис на ръкава. Еко Unlimited съкратено. С наслова. Отзад няма нищо. Доста лекичък и целичък. Тънка материка. Ето още един от новите, който доста добре стои. И е доста придобим. Полиестер изцяло. Изчистено, много добро съчетание. Надписът също е гумиран. Много тъничък, не е датиран за толкова време. Тук отдолу също има емблемка. Отплат не е гумирана и от някои гумиране ги ползват. Ето още един любим от новата колекция. Доста ретро излъчване има, което това е идеята на мен. Все едно от 90-те, обаче нов модел, нова колекция. Разтеглива е материята, памук, не е датиран, теничък отдолу, стои страхотно, уникално. Даже малко оверсайзче, въпреки че е размер, по-скоро е L, което е добре. Следващата памучната малко, да. Памук е, мекичка, хубава, изчистена, черно си сиви ръкави, отзад е изчистена, отново гумиран, стабилен надпис, щампата и просто качество. Това е. Да. Полиестерно горнище, сивичко, сив камуфлаж, с черни ленти отстрани. Отзад е изчистено, вече няма графити, да виждате. Доста са по-изчистени нещата. Новите. И това е. Променят се нещата. Този свичър е просто тъничен. Много. Буквално от материя като тениска, дори направо прозира прозрачен така на средената. Става за пролета, за лятото, ако е по-хладна вечер, за есента, нов модел, генерирано лого отново. Зад имаме на ръкавите също. На този имаме мега голямо лого. Хубав интересен.
Ето още един удобен. От същата материя е. Също геничък, изчистен. Стои доста добре, доста интересно. Този е с две луга и единия и другия ръка. Мънички черни, но се забелязват умирани, отворяват се. И още една плоска също тънка, не е помъчна, изчистена, черно с бяло, отзад с цяло бял гръб, може да се облече буквално отдолу, без нищо, само не. И на финал вършваме с ето тази камуфлажна, също много тъничка, много лекичка, разтеглива, удобна, мирно, много хубаво, отзад е изчистена, няма нищо. Ето това е. Дано да ви е харесва моята колекция, очаквайте още видеа, ще се видим скоро. Peace!